Общинският съвет във Вършец кани жителите, обществеността, представителите на МПО и бизнеса на обществено обсъждане на нова наредба за управление на отпадъците. Обсъждането ще се проведе на 20.03.2024 от 17 часа в заседателната зала на Общинска администрация Вършец, Була България номер 10, ЕТ 4. Настоящата покана ще бъде публикувана на официалния сайт на Община Вършец, информационното табло пред административната сграда на Общинска администрация Вършец и във Фейсбук страницата на Община Вършец. За информация относно проекта на наредбата и мотивите можете да се запознаете на официалния сайт на Община Вършец или на място при провеждане на общественото обсъждане.